Искате ли веднъж завинаги да изтребите цялата популация от мравки в офис и жилищни сгради? Това вече е възможно с помощта на Magnum гел за мравки. Готовия за употреба гел се нанася близо до пътечките на мравките с помощта на пистолет. Нанася се под формата на капки или линии с разходна норма от 1 до 3 на точката на прилагане. При употреба на открито прилагаме гела в близост до колонията или вътре в мравуняка, където са забелязани мравките. При полагане на гелът избягвайте пряка слънчева светлина, за да предотвратим засъхването му. При употреба на закрито прилагайте гела близо до пътечките на мравките или там, където са забелязани. Това е високо ефективен биоцид, действащ като хранителна примамка, която привлича мравките. Може да се използва в помещение с висока влажност, където не се препоръчва използването на гранулирани вещества.